Знаете ли колко е часа? 10 цигарите марш час. Къв си ти, бе? Абе, какво правиш, бе? Такива ученици трябва да се махат. Може, системата не го позволява. Всеки един ученик е пари за нас. Май, тази вечер ще има. Айде, бе, нали беше много отворен? Айде, бе, таскаре, нали беше много отворен? Айде, ставай! Айде, бе, какво лежиш? Стани, бе, айде, бе! Защо не може да направиш? Добър ден. Стайков от криминала. Знаете нещо за инцидент с нощи? Какво е състоянието на пациента, който приехте с нощи? Цяло чудо, че изобщо пациентът е жив. Установи се тежка черепно-мозъчна травма, както и фрактура на два ломбални прешана. Най-вероятно пациента никога няма да може да проходи. Мога ли да го видя? По-добре е да го оставим да се почива към момента. Има проблем. Да, за съжаление, ваш колега е бил пребит с нощи. Знам кой е. Редовно имаха проблеми двамата. Знам, че си го направил ти. Пиши. От до. Пусни момчето. Шеф е ново. Но. Не искам никакъв медиен цирк. Ясен съм. Кой е готов за процедури? Разберете, системата е такава. Аз знам кой го е направил, но трябва вие да го кажете. Дадох ви всичко, казах ви всичко, вие какво направихте? Нищо! Системата не направи нищо! Знам какво правиш. Искам да ти кажа, че имаш пълната ви подкрепа. Иначе сме с вързани ръце. Ще кажете ли нещо?